Спокойна музичка, явно нещата вървят към добре. Чакай малко. Не, това е знака на бебето жълто. Не, какво направих, бе? Какво направих, бе, човек? Омага, хиляди бебета в жълто, хора, не! В жълто, знай, не си играй, малко дребно, ама пък е много вредно. Ей, тъпо бебе, знаеш ли кой съм аз? Не. Ей, тъпо бебе, прибирай се в вас. Пак за ти пълен, главата ти голяма, само като ме погледнеш и разплакваш се за мама. Бебето в жълто, знай, не си играй, малко дребно, ама пък е много вредно. Здравейте на всички, аз съм вашето момче Бейбе. И в днешното видео заедно с сестра ми ще играем на... Основна въпрос, къде е сестра ми, бе? Where is she? Хора, сестра ми няма да може да дойде тук лично, но пък аз имам и стари нейни кадри от предишно видео, което сме снимали, така че благодарение на магията на монтажа... Здравей. А сега сме губили време и да започваме с играта. Но сега е? Виждам едно черно петно. Доста страховита картинка се е заформила тук, както гледам. Но какво сега да се случи? Влизам в къщата, хора, колкото и да не ми се иска. Успокой сама. Бебче, къде си, Бебче? Надявам се някъде далеч от тук. Ето го и лявата кълбо, което открихме в миналия епизод, хора. Къде отиде, бе? Къде отида сега? Ела тук. Омага, ето го Оли, хора. Ето го Оли, той е жив. Сериозно ли, бе? Оли, какво става, моето момче? Много се радвам да те видя, мислех, че си мъртъв. А сега изчезвай от тук, защото имам да забърквам отвари. Добре, поставям ли лавата кълбо, където му е мястото? Оли, не ме спречкай, бе, брат. Така, както виждате, тук трябва да смесим лилавото с някои от другите цветове, но въпросът е с кой, хора. Добре, ще пробвам с червеното и след това с лилавото да видим какво ще стане. Добре, получи се някаква странна бирена смес такава. Поне така ми изглежда да ме малко като биричка. Окей, добре. Това е малко странно. Чакайте да дадем на бебето да видим какво ще стане. Бебче, какво става, моето момче? Вземи да я отваря. Вижте го, бе. Завили се, свят, завили се. На мен много ли е приятно, като ме плашиш тук, като ми изкарваш ангелите, Добре, смесваме синьо с лилаво, нека да видим какво ще стане. Добре, ето ще се получи някаква жълта смес, хора, нека да видим. Забележете, това е символа на бебето в жълто, хора, това не ми харесва. Ти какво правиш тук, кога се появи тук, бе? Давам му сместа и... Бебето се запали, хора, бебето се запали. Омага, какво става, бе? Окей, хора, положението буквално се нагорещи от всякъде. Намери начин да се качиш горе. Добре, трябва да намеря начин да се кача горе, но какво да правя с това бебе, което гори по дяволите? Влизай вътре и не ме занимавай повече. Омага, хора, мисля, че отдавих бебето. Не, живо е. И просто подскача напред-назад. Чакайте сега да го запалим отново и може би трябва да изгорим нещо с него, хора. Нямам никаква идея, честно казано. Може би... ето тук трябва, бе. Добре, че е лолото да ми покаже, хора. Я да видим. И супер. Добре, освободи ни се тази врата, която води на някъде. Я да видим. Тук има някакви стълби, хора. Може би трябва да се качим по тях. Можем да се качваме по стълби. Тази музичка тук ще не ми харесва, честно казано. Ние се намираме в стаята на бебето жълто в къщата му, неговата къща, която е в реалния свят. Това е доста странно. Бебе, не. Престани да ме замераш всякакви работи, бе. Какво ти става, бе? Вижте го, бе. Вижте го как гледа, бе. Какво става тук, бе? Бягай. Хора, не знам за вас, но аз изчезвам от тук, честно казано. Човек, къде трябва да отида? Какво трябва да направя? Окей, трябва да вземем беберона от кухнята, хора, който в миналия епизод, ако се спомняте, го намерихме. Добре, отивам към кухнята, Чакай малко, бе. Добре, вземам беберона и се качвам горе да успокоя бебето, хора. Сте реклами, бе, човек. Сте реклами в най-напрегнатия момента, Добре, вече спокойно, идвам. Вземи този беберон и се успокой малко. Хора, разкри се изцяло нова врата. Добре, хора, на горния етаж сме. Какво се случва тук, бе? Нека да поразгледаме да видим какво се случва. Добре, може би трябва да дръпнем тези ръчки и да успокоим това кълбо, което нещо се е развали отделе. Ето дръпаме и последната ръчка и да видим какво ще стане. Нещата се успокоиха, хора.
Не. Не, пак ли ти, бе? Омага, хора, бебето ми открадна сферата. Омага, какво ще правим сега? Какво ще правим? Добре, тук има някаква странна врата, в която явно трябва да поставим нещо. Или... О, натопен да то... Окей, явно тази врата не трябва да я отваряме в никакъв случай. Добре, явно ще трябва да сляза долу и да намеря тази сфера, която бебето ми открадна. Добре, взимам си сферата и... Стига, бе! Пак ли ти, бе? Омага, не! Бебето ми щупи сферата, хора! Омага! Не! Бягай! Малко по-бързо. Умрях. Фак, бебето ми уби, хора! О, не, бързо! Бягай! Насам, накъде сме? Добре, влизам, затварям вратата. О, не, бебето идва. Оли, какво става, брат? Какво става, бе? Ето го, това ще отпрем вратата с него, бързо! О, мага, хора, оттървах се. Добре, Лоли, какво да правим? Окей, качвам се на главата ти. Ти ме качва... Добре, че е Лоли в тази игра, хора, иначе не знам как ще да се оправя. О, мага. Добре, тук пътя е затворен. На къде трябва да мина? Може би от тук. Добре, може би сме насам някъде. Хора, тази игра започва все повече да ме плаши, често казано. Ето е сферата, между другото. Сега ще се опитам да я взема и да я върна на мястото й. Не е безопасно да я бараме с ръце, затова трябва да намерим онези части, които бебето щупи. Ето е едната част. Добре, намерих я. Окей, ето е и другата. Окей, хора, успяхме да си изгубим отново сферата, което е супер. И сега трябва да се я върнем на мястото явно. Взимаме... Не, пак ли ти, бързо, бягай. Ще умреш. Дай сферата на Нют. Чакай, това не е ли Лоли, бе? Това не е ли не? Отново ме уби, хора. Добре, окей, вече знам какво да правя. Давам сферата на Лоли. Бягай, приятел. Бягай. Накъде сме? Насам? Не. Оле, пътя ми е запушен. Хора. Не, насам. Не. Бързо. Окей, не. О, мага. Оле, успях да се спася от това лудо бебе, хора. Успях да се спася. Поне за сега. Добре, сега трябва да се кача горе. Лоли, къде отиде Лоли? Трябва да се взема сферата. О, не, вижте Лоли, хора. Вижте го, той е изтощен от всякъде. Добре, трябва да го спасим. Взимам сферата и отивам да я върна на мястото й. Добре, откъде трябва да мина? Окей, тук се появи някакво мощи, може би от тук трябва да мина. О, не, бебето идва. Не. Лоли, браво, Лоли го държи, хора, Лоли го държи за момента. Чакай малко, добре, поставям я. О, хора, поставих сферата и нещо се случва, нещо странно се случва. Добре, това бебе обаче не спира да блъска вратата и това ме плаши. Не, Лоли, не, Лоли. О, мага. Лоли, какво става, бе? Лоли, не. Лоли, чакай малко, Лоли! О, мага, хора! Лоли е мъртъв. Стига, бе, човек. Добре, трябва да намеря начин да го спася. Окей, ако трябва, ще отворя тази скапана врата. Ще отворя, за да намеря начин да спася Лоли, хора. Вау, нещо се случи. Нещо странно се случи, хора. Добре, Лоли, стой тук за сега. Аз ще отворя тази врата и ще се опитам да намеря начин да те спася. Хора, вижте, топката е станала златна, между другото. Чакайте сега, ще я занеса тук горе и ще отворя вратата. Добре. Окей, какво се случва? Уоу, спокойна музичка. Явно нещата вървят към добре. Хора. О, мога. Доста. Чакай малко. Не, това е знака на бебето жълто. Не, какво направи го, човек? Оле, не. О, не, още едно бебе в жълто. О, мага, хиляди бебета в жълто, хора, не! Why did you bring him here? Окей, хора, нещата започват да стават доста нажежени, ученият се появих се някакви хиляди бебета в жълто, супер интересно ми е, нямам търпение да излезе следващата част на бебето в жълто, за да мога да я подцъкаме. Много благодаря на всеки един от вас, който е цъкнал това видео, а сега чао и до следващото видео. Бебето в жълто, знай,
бебе, знаеш ли кой съм аз? Не. Ей, тъпо бебе, прибирай се в вас.